Домашно лешниково мляко. Ако искаш да разбереш как да го приготвиш бързо, лесно и ефтино, остани до края. Оставяме филтъра на Vegan Milker в стъклената кана. Добавяме 1 литър гореща вода. Можем да използваме и студена, но резултатът с гореща е доста по-добър. Прибавяме 100 грама лешници, без значение дали са печени или сурови. Няколко форми, които ще придадат естествена сладост на млякото. Щипка сол и това са всички съставки, които са ни нужни, за да си приготвим млякото. Включваме пасатора и емулсията започва моментално. Пасираме за 1 минута, която е напълно достатъчна, за да се получи гъсто и кремообразно растително мляко. Повдигаме филтъра и с помощта на дървена лъжица разбъркваме остатъците в него. Взимаме дървеното бутало и филтрираме допълнително млякото. Готови сме! 1 литър гъсто и кремообразно лешниково мляко. С останалата пулпа от лешниците можем да приготвим хиляди здравословни рецепти. Последвай ни за част втора, в която ще направим здравословни енергийни бомбони.